тук, Криси, тук. Аз съм Кил. Крис! За ми харесва това спид джумпа. Направихме го специално за вас. Сега мисля да направим едно малко PvP-нце. PvP с тях. Вие които виждате. Така, нека скочи са. Аз съм, да, бях аз. Нека пием лед, да ядем лед. Те са силни, и толкова и са много силен. Те има нокбак на меч си, както виждате. Аз не, ама все пак ще го убия. Но трябва да хапне ерок. И пак ти къде отиде? Да, когато сме четворки, честовете са ни пълни. После когато свършим с PvP с Крис, силно ще отидем да ви покажа честовете колко са ни пълни само с сетове. Да, човек, направо. Вече 2 честа трябва да почваме с мечове само. Само 2 честа с каски и такива работи. Като че аз имам малко пошенки, така съм си взел. И легове, имам доста. Аз вече доста съм силен. И за Би. И нещо от сървъра за Би, или нещо на мен да стана. Така. Мен стрелянтката ще ми свърши. И това е ган. Да, хора. Смока се връща. И дадете отново хора. Извинявам се за стирането, но просто баща ми наху. Е така. Да, ние да излезем, да видим какво ще стане. Ако няма PvP с тука някакви... ти ще излезе, бе! Ела тука! Аз? Да. Шо? Да. Ето ми дава айтемите. Да, хора, аз умрях, защото оня ми нещо така. Бях се оставила покрай там и той не му уби просто. Но нищо все пак. Между другото, Крис хвърля пошънки, да знаеш, има такива гадни. Крис. Аз ще вземам лек. Така, Крис, аз да убием. Той ми е взел мой ти къде отиде? Да, хора, ме ми лаги. Ела тука е. Аз па не съм изпил. Крис е мъртъв. Не съм изпил стрелянтка. Това къв кнопбак има, бе. Не е ли кнопбак или хак? Не, той нали е смарт. Бути го! Бутай! Yes! Yes, бе! Мен ма бутам. Чакай. Той не е умрял, той се приземи там. Къде, бе? Ела да го убием, бързо скачай. Къде? Ма не е много. Той по замахна от там. Ще ти пата тъпа. Пшила пент просто. Добре. Да, хора, разви се много хубаво PvP. Още хубаво си остана нещата. Да. Го там, Крис, бързо да го бием, ето го там. Ето това са ни тук всички, това са ни панталонките, тук каски. Ще го бутна. Тук мечове. Ще го бутна. Тук петушки и тук такива честплейтове. Човек, не. Умирам. Чао. Чао. Goodbye. Филд хайт пред мальчице или... Какво? Умирал от високо падане. Аз имам лайф пент пак. Така. Това ма бутна за това. Крис къде? Да, хора, аз си слизам, да ставам. Да, това е новия лайф, както виждате, лайф пент. Аз не гледам Smart TV, аз забравих да кажа. Патрик... Мен трябва гъщури. Аз само пиша, бе. Знам, и аз сигурно съм мютната. Патрик ми праща тъпа. Не бе, то къв кнопбак има, бе. Точно бутнах се тъй, не бе. Няма да те бутна 100 пъти. Ще ме бутне. Ларпен. Са. Стига малко искаш. Не мога да се бием. Нещо тъна, хора. Да, хора, се прибирам. Нещо тъна. Ender Peril. Аз се взимам все пак. Телепортна. Ето, хора, аз съм тука. Хора, чакайте, ще ме се рубя някъде. Така. Стигам до хубаво си взимам малко полшенки. Да, хора, нямаме толкова много полшенки, но все пак. Да, тук така, на горния етаж също има малко, сме го обзавели. Ето това тук също каски и такива работи. Нали? Аз стигам да си взема малко такова, една спидка. Да, хора, няма никакви спидки.
Ако някой реши да дойде в този сервер от моите фенове, мога да го направя, да ми прави полшанки само. Отиваме на така. Ето е лелето, не 19. Да, те там се бият, аз отивам за мелените. Не ги избия аз. Да бутим този света. Да, колко е глупав. Хора ще изпия тук един лек, питка, така, и ще скочи по тях. Мъжте! Умрели? Да. Трябваше да им пратиш така. Избутаха му света. Ма двамата ли? Хора, не умрях! Видите какъв късмет, хора! Не умрях! Хора, не умрях! Късмет! Не умря? Да, панахте им и написах хома и нали тук в къщата. Хора, такъв късмет никога не ми се изваждал в живота. Тя отивам пак на лайпент. Там къде си изпих полшенки. Нищо, пак отивам хома си взема. Между другото хора, сигурно познавате с скина ексаните, между другото мисля да махам хакъм. Това е чудо за мен. Да, хора, къде са? Те са там. Аника, те са там, да, къде ти отиваш. Между другото съм... Тя е крава, тя е крава. И ми така се казвам, какво да направя, че избрах скин с тъпо име. Да, хора, няма припита, така че мисля свършвам епизода тук. Да. Да, ето го и Патрик. Те се му умряха, не мога да покажа. Не знам кой е умрял. Тук е някакви. Кой е умрял от тях, не ми е ясно. Да, хора, това беше за клипа. Но ви е харесал и Speed Jump. Ако ви е харесал, да, малко читвахме, като си пашахме тъпашто. Все пак, труден е джумпа и някои неща да могат да минат. Бе, труден. Просто ти мързеше. Да, малко ме мене ме мързеше, да? Да, малко ни мързеше. Но все пак, да, ако ви е харесал клипа, цъкнете един лайк. Ударете един лайк. Ако искате още много клипове на други игри и на тази точно най-много, ударете по един subscribe. И да. Чао от мене, чао от нея и чао от всички. Хайде, чао.